Сега с това с Иран ще имаме ли бензин? На юг от Иран има една ивичка от вода, която свързва целият Близък изток с остатък от света по вода. Нарича се Ормузския проток. Преди да започне войната, оттам минаваше 1/5 от всичкия нефт в света. Точно заради това, откакто започна войната, цената на нефта скочи жестоко. Ще има ли бензин? Най-вероятно да. В смисъл, шансовете да отидеш до бензиностанцията и да няма бензин, който да си заредиш като цяло, са нищожни. Реалният риск е, че бензина ще поскъпне заедно с абсолютно всичко свързано с производство на енергия. То основният проблем ще бъде инфлацията, която ще ни тресне. Чисто икономически това не е края на света. Нещо сравнително подобно се случи, когато Русия нападнаха Украйна. Тогава имахме доста ясни мерки за това. Имаше обезщетение за всеки път, когато си зареждаш. Цената за електроенергията за бизнесите не и се сложи таван. Това може и сега да се направи, стига правителството, което влезе на власт, да иска да го случи. Бензин най-вероятно ще има. Основният въпрос е дали ще имаме правителство, на което му пука за цените и енергийни регулатори, които да не крадат пари. Предстои да разберем.